Аз много просто и спокойно. Обсъдим действително е винаги това. Подходящия момент за газпровода, който зависи от цената на планетата година и употреба от петролопътване. Дългата постави възтресирана от честото ми е изключение по иновацията възстановяване шведско. Новият вид подхранващи масла. Сега с 7 масла за подхранване и възстановяване. Възстановява дори дълбоко увредената коса и намалява състенето. Средна седмица. Така че Я ви какво има. Какво е на окото? Това е енциклопедия на всички животни. Мога ги четеш. Кое на коя страница се намира? Бяха знаят, до 70% май съм чувала. Такуан, таки, тамануда, тамарал. При активни съставки действат мощното и възстановление. Терасло, връща силите при възстановление. Терасло е лекарство без рецепта за възрастни деца на 12 години. При употреба прочетете описанието. Кое е животно това? Това е Хумболтов пингвин. Хумболтов пингвин. Нека да е. Да. Кото Хумболт да му се не види? Александър Фолк. Ма какъв е, що не се знае. Явно открил някакъв пингвин. Това какво е, мам? Тата, това какво е? Ни прочети. Хидрозои са това. Разбрай се, тата. Разбрай се това. А това? Какво хидрозои? Това? Някаква мида. Не знам как се казва. Кой знае как се казва? Миди. Това е било миди. Добре, тук познахме. А това? Тата, това какво е? Не знам. Айка ти прочетай. Чакай нормално, не бутай. Науститоя. Науститоя. Отицай! И това какво е? Тата, е това. Това малко. Какво е, тата? Това е скарида. Къде ми го носиш, бе? Това какво е? Кое? Това... Кой номер е? 20. А това? Я ли какви зъби има? Грамадански. Да, така е. Какво е? Ти е толкова. Виж какви зъби има. Добре, много страшно това. А това? Чакай нататък покажа друга. А това какво е? Лентовидна риба.
сега покажи на тази. Да, хой да му покажеш. Какво? Тате, М? Какво те? тук е... Тук е не тук. Не ги ли запомни всички животни? Това какво е? Кое? Това. И... Риба гаднярка. А това? Това е риба, още по-голяма гаднярка. Това отгоре. Водорасла. Това е пайк. Паяк ли? Да, и яви Да. какъв голям така лази. Така лази. Тъжен паяк. Като те.